И здравейте, пичове! Днес цъкаме Brawl Stars. Какво? Event over 50. Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Oh, what the mythic? Legendary. Това ми е най-късното изпили. Аз идвам да видя клипите на легендар. Накрал! Накрал! Epic. Super rare. Super rare. А не епик, аз сме. Ще не бъде супер рare. Няма да има нещо. Ема е добре все пак. Unlock. Една игра на ног. Моите приятели супер много разцъкват Brawl Stars и заради това напълнихме. Свинята. Левски ли те си? Вие за кой? Аз съм левскар. Аз съм най-големия левскар в следния клас. Не се бавам, аз съм толкова голям фен на Левски, че буквално съм ходил на толкова милиони мачове на Левски. Брата, та скапана проклета пача не я видех. Значи сега, ако не успеете да убиете, вие сте гола вода. Браво бе, Франк бе! Моето момченце! Браво бе! Браво бе! Той е бъзъбата на пресрещна. Бъза. И пресрещна. Това е бас снайпера. О, за загрявка ми трябва да нещо игри. What the fuck? Най-голямото разочарование, което може да се случи. Кой играе някой цъка? Майомите са в игра, но може би играят заедно. Какво имам? Да си такова. Ще играе на друго. А това новото му нещо, което го купих, моля, това, което получих от Legendary, което аз не мога да разбера какво е това нещо. Нещо, ако не оцелим, абе, де да. Мисля, че... Ето това, как успя да пукне. Баси нуба. Как пукна в началото на играта долен на фен? Коколоч. Шапукним. Покясах моето момче, покясах видех тебе! Улига франдолен. Той има две умирания, то нищо не направи. Букук. Нищо не прави.
Поне да направи нещо игра, направи един кил, аз поне един кил направи това. Let's settle this beef. Oh, what the fuck? Патеките! Нима бе, дричек! Едгарчока, внимавай от Едгарчока! От Едгара проклет, внимавай! Hey, watch out! Това беше най-голямата грешка. Не бе, ще изкемпва, бе, ще кемпва. Ще кемпи, надей. Ще кемпи като долен мръсник. Той не, че не е долен. Той е долен простак. Не можеш да играеш. Тапанер. Тапанер. Изяжте ми! Капая хайпър! Чарм! Или там както се казва. 1000 XP! Добре, 1000 XP. Мисля, че не знам колко. Бате, няма да стигне, бе, Значи, това го вдигнали за 17 рани за някакво дълно. Това е първия легендари. Аре, цикаме с гъс. И с гъс, бате. Ще бъде дейтни. Аре, играеме за гъс. И 1500. Е, толкова кача на 11 лева, сигурно ще бие 8000. Тома някакво кача на 11 лева. Аз тази сега откраднах. Нищо, че беше малко страшно толкова. We made it, Spooky. Бате, тук що някой ми звънна. Спирам да Шоудаун. Бие 2000. Но вие да приключвате с приятели. И извинете, просто много ми си дава бросър, ако да направи за ваш кеф, за да ви е кеф. Да направи. Може да ми влезете в клуба, който е супер тъп. Ей, тук съм. Са някакви статии. Значи сега спираме. Аре, крайно. Тук сме. Хора, до нови срещи, но абонирайте за канала с камбанката. Лайкнете видеото и няма какво да правя. Бай-бай.